нас трагедия на пътя. Мъж на 29 и жена на 32 години загинаха в тежка катастрофа край Монтана. Другите двама пътували в същия автомобил са настанени в болница с множество наранявания. Катастрофата е станала с нощи около 22.30. Сблъскали са се челно тири и лека кола. Автомобилът, движещ се по сока Монтана, е предприел неправилно изпреварване на три тира, когато в насрещното пътно идва още един камион. Колата се движеше много бързо, с 120-130 км в час срещу мен. Опитах се да отбия вдясно и натиснах спирачките, но те се удариха в мен. Направих всичко възможно, за да няма удар, но се случи и страшно много съжалявам. Ударът е бил толкова силен, че шофьорът на камиона е загубил управление и се е обърнал на пътя. В автомобила са пътували 4 души. На място загиват шофьора на колата и седящата зад него жена. Другите двама са настанени в Монтанската болница. Момичето е с множество разкъсни наранявания по лицето и с сътресение на мозъка. Момчето е с черепно-мозъчна травма, плюс оставяне и за наблюдение с съмнение за нараняване на корема и градния кош. По непотвърдена информация, загиналия шофьор е бил употребил алкохол. За новините на Ново от Монтана, Биляна Борисова.